Така. И понеже не зима, зимата обикновено вали сняг. Сняг се сипе над гората. Сняг се сипе над гората, носи радост на децата. Тръкавици и кълбаци, навън са горските юнаци. Ешко прави топки две, поставя горната добре. Зайо морков му подава, глава с нос се получава. Орехи и два забива, катеричката игрива. На снежния човек очички поставят малките ръчички. Колонка сложиха му за уста, като за обрана черта. Други две са му ръцете. Липсват му какво? Кажете. Липсват копчета и шал, кълпак. Зайо се намесва пак. Очената покривало оставя на върта за шал. Изсипва катеричка джобчета и здобиха се с копчета. За Божията джълъдите пет трябва им сега каскет. Не могат нищо да измислят. Тогава се обади Лиска. Под едно дърво ловец спеше като младенец. Кълпакът му наклонно стана. Вееше се тази зара. След малко Лиска го донесе. Направиха човека лесно. С усилия задружни. Те единствено са нужни. Браво!